Здравейте, приятели! Чудили сте се как може да си купите въздушна пушка? Сега ще ви разкажа. Стартирахме разяснителна кампания относно как може да си закупите оръжие в България. В това видео ще ви обясня какво е въздушно оръжие, какви са разновидностите му, боеприпасите за него и каква е процедурата за придобиването му. Пневматичните оръжия, също така познати като въздушни, са много разнообразни по вид и начин на действие. Според източника на енергия, те се делят на два основни вида. Инертни, при които енергията се генерира от бутилка пълна с инертен газ, като например въглероден диоксид или грин газ, и такива с сгъстен въздух, при които необходимата енергия се произвежда вследствие на сгъстяване на въздуха от пружина, газово бутало или предварително напомпана бутилка. Предимството на инертните е, че имат лесно сменяем източник на енергия. Повечето ползват бутилки пълни с въглероден диоксид, но все по-популярни стават и въздушните оръжия с грин газ, които се предпочитат заради по-добрите характеристики при стрелба и наличието на смазващи агенти, които удължават живота на оръжието. Към инертните спадат и Airsoft оръжията, за които ще ви разкажем в отделно видео. Последвайте канала ни, за да не го изпуснете. Тези оръжия не подлежат на уведомителен режим, защото кинетичната им енергия е под 24 джала. Имат богато разнообразие от боеприпаси, най-популярните от които са сачми и топчета. Те идват множество калибри от 4-5 мм до 50 калибър и нагоре. Ако търсите повече мощност и далекобойност, нашата препоръка е да се насочите към пневматичните оръжия с гъстен въздух. Те се делят на два вида, чупещи се и такива с бутилка, по-познати като ПЦП-та. Първият вариант се отличава с чупещата се цев или лост за зареждане, които натягат пружина или газово бутало. При натискане на спусъкът, енергията се освобождава върху пневматично бутало, буталото сгъстява въздуха и изстрелва сачмата. Тук е важно да отбележим, че моделите с газово бутало са с по-малко откат и съответно са по-прецизни. ПЦП-тата се делят на полуавтоматични, автоматични и лостови, също така наричани и болтови. Полуавтоматичните произвеждат множество единични изстрели с едно зареждане, но за всеки изстрел е необходимо натискане на спусъка. Автоматичните произвеждат множество изстрели с едно зареждане и само едно натискане на спусъка. При тези модели резервоарът, изпълнен с гъстен въздух, подава налягане към цевта, което освобождава енергията, необходима да се изстреля с чмата. Този вид въздушни оръжия имат нулев откат и са много по-прецизни. Някои от тях имат регулатор, благодарение на който се контролира силата и нивото на налягането при изстрела. Въздушните пушки с гъстен въздух ползват само сачми и те се предлагат калибри от 4-5 мм до 50 калибър и нагоре. За да си купите въздушно оръжие, е необходимо единствено да сте пълнолетен и да имате валидна лична карта, без да е необходимо да си издавате каквито и да е разрешителни и да преминават специални курсове. Единствено, но много важно условие е, че ако пушката е с енергия над 24 джала, трябва да се регистрира в районното полицейско управление по местоживеене, като се подаде заявление по образец в срок до 14 дни след покупката. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре. Ако искате да научите как може да си купите газово оръжие, последвайте каналите на Zarimex в YouTube, Facebook и Instagram. Там ще бъдат качени серии от видеа, в които ще ви обясним административните процедури за придобиване на различни по вид и приложения оръжия. Лек ден!